Здравейте и добре дошли в моя YouTube канал. В това видео ще ви взема с мен до Добринище и Банско. Първата ни спирка ще бъде Добринище. Там ще бъдем с наши приятели за 2 нощувки на вила, хижа за гости, нещо такова. И след това отиваме в Банско. В Банско бях поканена от спа хотел Пиринголф за един уикенд, но аз реших да го съчетая, за да не се разкарваме по 100 пъти до там. Така и така сме супер близко, така че първа спирка Добринище, следваща спирка Банско. За жалост в Добринище не ни разрешиха да си вземем кученцето, което беше много тъжно, затова няма да мога да я взема с мен. Баща ми ще се грижи за нея, въпреки че е супер странно, в Банско разрешават, в този така огромен и луксозен 5-звезден спа хотел, разрешават домашни любимци, но в Добринище не ни дадоха и за жалост нямаше как да я вземем с нас. Багажа ми е готов. Тук е част от козметиката и техника за снимане. Това ми е куфара с багажа. Взели сме дрона за всеки случай. Не знам дали ще става за снимане, но сме го взели за всеки случай. Тук са ми обувките, а тук са ми нещата за косата. Вижте колко е сладичка и добричка. Защо не ни дават да си я вземем? Защо маменци не ни дават да си да вземем? Ти си най-доброто куче. Нали? Кой е най-доброто куче? Сергей е долу. Време е да тръгваме. Дохме само да пием едно кафенце и да си вземем едни анцузи. Един от най-добрите ми приятели, който ми е като втори баща, има заведение на Симеоновско шосе. Не знам дали сте идвали, но имат уникална кухня и супер приятна обстановка. Вижте само каква лючица има. Супер приказна е. На Симеоновско шосе 84 има си супер голям паркинг. Обстановката е повече от уютна и препоръчвам да дойдете. Решихме да минем по-напряко. Откъде? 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 Откъде реши да минем за напряко? Кажи, откъде решихме да минем за напряко? През Драгичево също. През Драгичево. Сега ще ви покажа колко е пряко. Колко километра има до светофара? Това свърши. Его е долу. Още 1 километр. Още един километър. Момент. Попаднахме в много приятно задръстване. Опашката е за светофара, който е там някъде. За по-пряко. Здравей! Здравей! Какво правиш? Какво става? Страх ли те? Нямам нищо за ядене. Ела? Ела, Мати? Много си смесен. Ела? Ела. Малко бебе ти хубаво. Влизаме за по едно душче и слизаме да ядем. Другите още не са дошли. Всъщност само още една двойка дойдоха по същото време. Даже се засягахме по пътя. Всички останали са тръгнали доста след нас, така че ги очакваме поне след няколко часа. Но за сметка на това ние слизаме и си започваме вечерта.
Добро утро! Слезнах само да си взема едно кафенце. Връщам се да се получовеча малко и отиваме на разходка. Сергей слезна да хапне мекички, след това отида да си легне, а ние отиваме на разходка. Има много красива църква и след малко ще отидем и ще ви я покажа. Наистина е много хубава. Навсякъде всички се подготвят за зимата, всички цепят дърва, навсякъде има дърва. Явно хванахме такова време. Не знам за вас, но аз лично обожавам миризмата на прясно дърво. Вижте какво има на центъра. Такава дървена къщичка с книги. Вземи, прочети и върни. Я да видим какво има вътре. Браво! Ми поддържа на име градчето много. Вижте какви хубави игрища си имат. Отзад има още едно. Тук и другото игрище, супер поддържано и децата си играят. Браво! Опитваме се да стигнем до другата част от компанията, които са седнали в една кръчма, но ние не можем да я намерим и се въртим в кръг. Пуснали са няколко навигации и дано да се намерим. Ако не е друго, добре се разходихме поне. Да. Сега дилемата е дали да се наядеш, че после забаира. Ами, или пълен стомах, или малко повечко фитнес. Една супичка и стига толкова. Ачка, за Велинград по 11,500, много години. Значи пак значи, как беше на морето? Едната какво беше? Как викаше? Не бе, на морето ти бях. Аз си избрах какво ще ям. Аз си поръчах боб с манатар. Заразилите вода, ще разредите усук. Ама аз си казах, че ще още каквото ям. Рени си сапун. Имам такъв хубав да вършам на кълъв. Кой ще кема? Айде да се спомене. Много е вкусно. Няма по-вкусно от домашен хляб с шарена сол.
Там сме си близки. Една пирашка супичка. Ей тука! Има една много известна сентенция: каквото става във Вегас си остава във Вегас. Сега ще ви покажа тук как се я прекръстили. Готови ли сте? Каквото става в тоалетната си остава в тоалетната. Това е положението. Абсолютно вярно. Вчера вечерта не се виждаше, но сега ще ви покажа гледката от терасата. Ето това е гледката ни от тераската. Много е красиво. От едната страна виждаме и камбанарията на църквата. Вижте колко много дърва има. Има и басейн лятото, но сега са го зазимили, но вижте, това са дърва тук. И казаха, че едва ми им стигат за зимата. Нормално, всеки иска на каминката на топличко. Напазарувахме продукти, защото ще правя една погача. Тя е по рецепта на сестра ми. И сега, докато си починем малко, ще изчакам продуктите да са с тайна температура и след малко слизаме да месим. Взела съм си точилката, взела съм си продуктите и отивам да меся питка. Голяма част от компанията отидоха до едни минерални басейни, които са някъде много близко тук до Добринище. Но аз, тъй като обещах да правя питка и за това няма да отида, но съм помолила да снимат нещо, така че поне да мога да ви покажа, защото казаха, че е много красиво. Сега чакам да дойде женичката, която държи хижата, за да ми даде посуда. Малко вече. Ето и да. Браво на майчинка, леле! Браво, браво!
Дойдохме до парка за мечки в село Белица. Този парк, вътре има меченца, които са били едно време или танцуващи мечки, или са живеели на места, които са били крайно неподходящи за тях, не са имали добри условия в клетки или в зоопаркове, които не са им предоставили достатъчно пространство или са живеели в клетки и така нататък. Парка е доста голям, разходката е около половин час, доста е стръмно, пригответе се, ще видите няколко мечета, по принцип са 19 ни казаха, но ние успяхме да видим 5-6 от тях. Доста е приятно, доста е интересно, входа е 10 лева, има момиченце, което върви с вас и ви разказва малко повече за самата история на мечките, за начина им на живот и на отглеждане и тук и навън като цяло, така че препоръчваме. Ах, че си хубав. Ма те са две момчета, как ще са гаджет? Виж. Сега няма да приближи. Това ме е страх сигурно. Дай ръка, падаш, дай ръка. Това е мече гризли. Как друса дупето? Ето ви тук и малко повече информация. Парка се поддържа изцяло от благотворителност. Следващата ни спирка е един фън парк с едни влакчета, които всъщност първо ги подминахме, но решихме първо да дойдем тук и сега отиваме натам. Последните 3-4 км до парка са просто, пътя е много тесен и въобще път няма по-скоро. Сега ще ви покажа, така че с по-височка кола и с по-високо внимание. Има много големи трапове. И тук пак има къде да се разминем. Но да, доста си е тегавко, но пък е много красиво.